Рим – вечният град. Когато погледът ти прелети над куполите и камбанариите на старите църкви и палати, историята започва някак да те дърпа, търсейки отговори на многобройните въпроси, които заливат мисълта. Изплуват в съзнанието времена и епохи, през които е минал и нашия народ, но не са оставили следа от замисленото и построеното. Казват, че паметта е живот, свидетел на времето, светлина за истината, учител в живота. Паметта е знанието за миналото, което ни позволява да живеем и интерпретираме по-съзнателно нашето настояще. В Рим човек съзнава важността за опазеното и съхраненото. Вървейки по античните римски улици, вглеждайки се във фонтаните на Бернини и куполите на Микеланджело и Боромини, тогава си спомняш за 5-вековната язва в българската история и за всички пропуснати възможности по нашите земи да се родят гении като Леонардо, Рафаело или Тициано. Какви ли хора са живели тогава по нашите земи? Може ли паметта да бъде възстановена? Именно във вечният град намираме отговори на тези наши мисли. Защото вечният град пази. Зад стените на най-малката държава в света, Ватикана, се намира трезорът с най-ценното, което човечеството притежава – неговата история. От архивите на Ватикана бавно започват да излизат наяве страници от българската история, с личности, които са работили, вярвали и полагали огромни усилия, за да се просвещават, насърчават и подготвят българите за дълго очакваната свобода. Свобода не само политическа, но и духовна. Ще се срещнем с Венета Ненкова, журналист, сътрудник от Радио Ватикана. Рим е един уникален град, наистина не само защото е от архитектурна гледна точка и от историческа прекрасен, но това е едно място, където ние непрекъснато преоткриваме нашата история. През 2024 година се навършват 350 години от смъртта на трима така много изявени български католици. Интересното е, че наистина умират в една и съща година. Това са Петър Парчевич, Филип Станиславов и Петър Богдан Бакшев. Отново 1651 година в Рим е отпечатана и първата книга на новобългарски език Абагар и тя е дело на Филип Станиславов. Отпечатана е в печатницата на Пропаганда Фиде. Пропаганда Фиде означава пропаганда на вярата. Пропаганда Фиде разполага с печатница на много езици. Тя започва да отпечатва на кирилица, с китайски иероглифи, с арабски иероглифи. Така че можем да кажем, това е първата многоезична типография, многоезична печатница. Така че първата книга в Рим на български, която е отпечатана, е именно книгата на Филип Станиславов Абагар. Петър Богдан Бакшев обаче е този, който около 1640 година, това означава почти 120 години преди Паисий, пише история на България, в която разказва не само за пределите на България, докъде се разпростира царство България. Разказва, дава едни много интересни новини относно това какво се случва, какъв е живота, какво правят православните, които той нарича схизматици. Схизматици за това, защото 1054 година всъщност става схизмата в християнската църква, т.е. разделението на източно православна и на католическа. Намираме се на задната фасада на викторианския комплекс.
точно в центъра на града. Комплексът е посветен на Виктор Емануил II. Проектиран е през 1885 година, а строежът е завършен през 1935 година. Но за тази цел унищожават част от манастира Санта Мария ин Арачели, където са живели част от българските католици. Професор Красимир Станчев е преподавател в Трети Римски университет. Той избира Капитолийския хълм за интервюто, защото географски, политически и исторически е центърът на Рим. Точно до нас се намира и църквата Санта Мария ин Арачели, която видяхме. Професор Станчев ще ни разкаже за българите, които са учили в папските колежи тук. В средата на 17 век, дори още в началото на 17 век, когато тук идват да учат първите българчета, било чипровци, било млади павликяни от северно-българските, тогава току-що покатоличили се села, една част от тях учат именно тук. Не знаем на всички имената, знаем само, че първите идват някъде през учебната 1599-1600 година. За тук имаме сведения за малко по 20 на години по-късно, да кажем 30, някъде през декември 1628 година, тогавашният католически епископ на София, чипровчанина Илия Маринов, пише поредния си доклад, отчет за своята обиколка на диоцеза и към края, там където справят препоръки, предложения и прочие, той казва следното, искам да цитирам точно, за да е ясно. Изпращам един отец, как пише Илия Маринов, брат Петър Богдан Бакшич, за когото особено препоръчвам на свещената конгрегация да ходатайства при достопочтенейшия отец генерален комисар да го приеме в манастира Арачели, т.е. тук, където говорим, за да може да усвои някаква висша наука, понеже е добър граматик и има желание да научи много. Затова моля за този отец, понеже знам, че ще постигне големи успехи и тук ще бъде от голяма полза за този народ. Петър Богдан наистина постига много. По-късно той наследява Илия Маринов на Софийския епископски престол през 1643 година. Софийската епископия е издигната в архиепископия, така че той става първия католически архиепископ. На София, тогава назоваван в титулатурата си с древното име на града, Сардикийски. Той обаче успява да учи тук висшата наука, както се изразява Илия Маринов, малко повече от една година, тъй като през пролета на 1630 епископа го повиква обратно в България, в Чипровци, където е избран за кустод, значи за председател, да кажем, ръководител на българската францисканска кустодия. Тогава е бил на 29 или 30 години. Това говори много за неговите качества. На практика са му поверили втората след епископа длъжност. Арачели е под ръководството на хърватския книжовник Рафаел Левакович, който бил преподавател по богословие и философия. Той бил ангажиран с писането и редактирането на илирийските издания на църковен славянски език за пропаганда Фиде. Именно Петър Богдан помага на Рафаел Левакович, усвоявайки от друга страна и редакторското изкуство, и печатарското дело, помага на Левакович в изготвянето на едно издание на глаголица на римския месал, който ще бъде отпечатан през 1631 година, т.е. след като той вече си заминава от Рим. А самия Петър Богдан издава ли свои книги? Да, все тук, в манастира Арачели, на 23 юни 1637 година, Рафаел Левакович, бившия ментор на Петър Богдан, с когото остават в тесни връзки, пише своя положителен, много положителен, бих казал, отзив за преведените от Петър Богдан благочестивейши размишления на свети кардинал Бонавентура върху таинството на човешкото изкупление. Тази книга е издадена, отпечатана тук в Рим през 1638 година и всъщност е първото печатно издание на българин католик
в края на което Петър Богдан прибавя една своя поема за двете смърти на човека, доста голяма, 64 стишие, която пък е първото бароково поетическо произведение на българи. След заминаването на Петър Богдан, Фарачели започва да сътрудничи на Левакович друг българин – Франческо Соймирович. На тях двамата Петър Богдан доверява печатането на книгата си Фарачели. През 1643 година, вече с друг рецензент и цензур, е отпечатана втората книга на Петър Богдан. Неговия превод на Благосъкровище небесно на Андрея Джосумини, един автор от малко по-ранно време, която книга беше много хубаво фототипно преиздадена през 2020 година в рамките на един проект на професор Лилия Илиева. Отново в Рим през 1651 година излиза от печат и първото и за дълго време единствено българо-католическо издание на кирилица, известния Абагар на Филип Станиславов. Както Петър Богдан отбелязва номинацията си за епископ с първата книга, така и Филип Станиславов го прави. През 30-те години Филип е учил в Рим и заради владеенето на турски, татарски и влашки е използван като преводач на самия папа Урбан VIII. Бъдещият марсианополски епископ и първият български дипломат Петър Парчевич е възпитаник на най-стария университет в Рим – Ла Сапиенца. Завършва с докторат по пословие и канонично право през 1644 година. При успех на своята мисия за помирение при Богдан Хмелницки е удостоен с баронска титла от Виенския императорски двор. Той е погребан в Рим, в църквата Сант Андреа де Лефрате, където намира покой на 23 юли 1674 година, очаквайки да бъде приет от папата отново да говори за драматичното положение на Балканите. Тук сме десетилетие и половина преди Чипровското въстание. И още един римски възпитаник, за който бих искал да спомена, който учил именно пак тук в Фарачели през 1664-65 година, т.е. той вече от следващата генерация. Това е наследилият Филип Станиславов на Никополския епископски престол, францисканец Антон Стефанов, също чипровчанин. След разгрома на Чипровското въстание през 1688 година, той забягва, емигрира с една голяма част от паството си в Влашко и после в Трансилвания. После една част от тези хора поставят началото на банатската българска католическа общност. Той се опитва оттам да достигне Рим, но по пътя заболява и умира в Венеция през 1693 година. Със сигурност още много сведения ще бъдат открити в архивите на Ватикана и на Пропаганда Фиде. Голяма част от широкодостъпната информация за българските католици, която имаме и днес, дължим на академик Иван Дойчев, Йоанна Списаревска и Божидар Димитров. Не е лесно да се намерят, прочетат, преведат, проучат и правилно да се коментират тези сведения, за да се създаде най-пълната картина за българските католици. Но професор Станчев продължава в тази посока и не само той. Благодаря ви, професор Станчев, за отделеното време. Царство България е прекрасно и украсено с ширни поля, високи планини, хълмове и приятни гори, напоено от различни реки и води. В това царство има изобилие от всякакъв вид житни храни, вина, овце, биволи, крави, добри коне, злато, сребро, стомана, желязо и олово. Има риба, която се лови от Дунава и от други реки. Произвеждат различни плодове, освен морските плодове. Треви за добитъка, всякакви цветя. Изобщо мога да кажа, че ако това царство би имало един господар, християнин и добър, то не би отстъпило на много други царства в Европа. Вазов казва: българския род история има и за това стана народ. Но народ без памет е народ без бъдеще. За народ като българския, с голямо историческо богатство и културно наследство, е престъпление да забрави своята история. Гръбнакът на националното оцеляване е духовността, а именно нашият български дух се крепи върху всичко, върху образованието,
Чрез него можем да достигнем до историческата истина, която не винаги е славна и героична. Всички знаем, че историята се повтаря и само онези, които я познават, могат да се възползват от нея и да предвидят бъдещето. Миналото хвърля дълги сенки, зад които народите понякога се прикриват, но винаги идва време за истината, която чака и отглежда поколенията, които ще я понесат и разберат. И няма да съдят, но няма и да забравят. Защото само ако познаваме и разбираме себе си, можем да опитаме да си изправим кривините и израснем като един зрял и силен народ.